Кажете преди битката. Неро и Дара виж за обикаляне. Неро! Няма смисъл за обикаляне, ще да кажа. Неро, нещо да кажеш за зрителите? Значи, Нещо за зрителите. тактика от Спартан. Заснете. Бяхме напред и медлим всичко. Тактика от Ти? Спартан. Кажи си името. Егенето. Почтенски код. Кажи си номера на гроба, да погребем. Ей, това обаче трябва да се снима. Юмат. Трябва като ги биш, юмат. Значи, заставам аз по средата. Рам се дара от двете му страни. Края. Спокойно. Значи, ние вярваме, че мазният Overlord ще помогне на нас, както и на всички без тях. Ай, ще се... То се чува. Ясно. Ай, бързо! Чай, Значи опасни са... проблемът е, че аз ях баничка и аз съм мазнял във, така че... И Сашо. Аз съм разнил върлорд. Опасни са за Сашо. Аз съм служащ. Неро, отбора на тримата Сашовци. Събрали са трима глупаци, Сашовци да кажа. Айде, почваме ли? Мисли, че си полите. Какво си представи си?